Здравейте хора! Днес е първият епизод от подкаста Вдъхноландия, подкаст от тинейджъри за тинейджъри, предоставя житейският опит и практични съвети за личностно развитие и кариерно ориентиране. Първият ни гост е съоснователят на първата новосъздадена компания за удължаване на живота на дрехите Unboxed, а именно Велислав Славев. Приятно ми и ти благодаря още веднъж, че се съгласи да участваш. Мен е много приятно, благодаря на целия ви екип за поканата. За мен е наистина голяма чест и привилегия да съм първия ви гост и ви желая подкаста да се развива така, както си го представяте и да ви гостуват далеч по-успешни от мен предприемачи и хора с много повече опит. Така че надявам се да повлека крак, както се казва. Да. Ако можеш да се представиш с няколко изречения. С няколко изречения, добре. Може после да върнем и за началото. Аз все още смятам, че съм в началото на своя професионален предприемачески път, но да речем как ми е станало интересно. С няколко думи, млад предприемач. Много ми е приятно да ме описват. Аз бих се определил като човек, който да не звучи клиширано, живее живота на мечтите си. Подобно на нашия приятел Георги Ненов, защото имам удоволствието да правя неща, които са ми приятни. Имам предвид като създаване на стартъпа ни и отново други неща, които са свързани с развитието на предприемаческата екосистема в България. Така че накратко, предприемач, който винаги е искал да прави нещо подобно, може би не винаги знаят пътя точно по който ще стане, но крайната цел ми е била сравнително ясна и имам удоволствието наистина да работя с хора, на които се възхищавам, като в същото време мога и да си общувам с такива младежи като вас и да правим страхотни проекти заедно. Много се радвам, когато чувам такива истории на хора, които живеят мечтите си. Наистина на мен лично ми дава надежда, че и за нас е възможно, за моят екип и за всеки един от слушателите ни. И продължаваме с един много интересен въпрос. Всъщност, в кои сфери на бизнеса имаш най-голям опит? В кои сфери на бизнеса, според мен, това, което би трябвало да кажа, може би на база професионален опит в доскорошната ми работа на пълен работен ден, маркетинг, дигитален маркетинг, специално онлайн реклама, реклами в различните платформи също съм правил в най-големите, но нещо, което стана покрай развитието на стартъпа ни, покрай развитието на Unboxed, именно бизнес развитие, защото в един стартъп в началото бяхме по-малко души и в един момент дори бяхме само аз и съдружничката ми. Тогава, без да имаме технически бекграунд, работихме с хора, които са професионалисти в тази сфера, именно програмисти, но освен това ние правихме всичко друго, което тя има също опит в маркетинга, в бизнес развитие, акаунт менеджмент. Аз имах доста опит в дигиталния маркетинг, доста 3-4 години преди Unboxed. Но след това ти се научаваш да правиш всичко, защото няма друг вариант. Трябва да разбираш малко от счетоводство, трябва да разбираш малко от наемане на хора, назначаване на хора, създаване на екипи, създаване на процеси в компания, колкото и малко да е, пак трябва да има добри процеси и нещата да се случват гладко. Като разбира се, в стартъпа средата е много динамична. Също работа с партньори, с потенциални инвеститори в някакъв момент, с основатели на други стартъпи, с които горе-долу, дори да нямате подобен бизнес, имате сходни проблеми на ежедневна база, проблеми, по-скоро предизвикателства. Така че малко по-дълъг отговор, маркетинг и бизнес развитие, като скоро направих една промяна в професионалния си път, тъй като Unboxed за момента е все още страничен проект, Side Hustle, както се казва. Скоро напуснах работата си в сферата на маркетинга професионално и поемам точно в бизнес консултиране, бизнес развитие, помощ за скалирането от стартъпи до по-големи компании, интернационализацията на такива и развитието им в чужбина.
Така че вече бизнес девелопмент ще е и професионално поприще за мен. Да, и всъщност ако трябва да върнем лентата назад, как стигна до решението да кандидатстваш точно тази специалност и къде всъщност си завършил, ако можеш да споделиш? Разбира се, с най-голяма радост ще споделя, защото аз мятам и, че завършилите сме и нещо като бранд амбасадори на университета. Завършил съм Американския университет в Благоевград. Аз съм и от Благоевград, така че това беше много удобно решение, като се чудех къде да уча. Това беше горе-долу по това време 11 клас, на която възраст сте и вие сега. Реших да уча в американския. Това за мен беше и за семейството ми винаги нещо като светия грал за завършилите, за тези от Благоевград, хората, които живеем там, винаги е било нещо вау. Дори смея да кажа, че по-първите випуски години на университета са още по-интересни и по-впечатляващи, тъй като голяма част от преподавателите мисля, че са били от щатите. Тогава сега има и много и от други страни, но тогава е било началото. Според мен е било и най-трудно да кандидатстваш там и да учиш. Впоследствие започна да става малко по-достъпно от към квалификация, която трябва да покриеш, за да кандидатстваш. От към обучение също мисля, че за България си е едно от най-добрите места, но не толкова, че хората са най-умни оттам или стават неуспешни. По-скоро американският те среща с хора с различен мироглед от всяка една точка на света. Помага ти да развиеш комуникативни умения, емпатия, емоционална интелигентност, които после са приложими и в бизнеса, ако решиш да развиваш такъв. Има много извънкласни дейности. Аз съм завършил бизнес, администрация и икономика, но през всичките 4 години бях част от един от клубовете LBG Olympics, който всъщност създава спортни събития, една огромна, голяма олимпиада в края на академичната година, която има за цел да накара целият университет да спортува в рамките на 2 дни. Тогава имаше, ако не се лъжа, 16 дисциплини, сега са още повече, тя се провежда ежегодно и бях част от този клуб, в който бяхме 40 души от първа година до последна, 4-та. Това е като един малък стартъп с различни департаменти и там има различни хора, различни националности, понякога сблъсък на характери, което е отново, всеки един клуб в университета е много добра школовка според мен за създаването на стартъп в последствие. И да, за мен добавената стойност на университета е именно общността, в която те среща, промяната до някъде в мирогледа, защото те прави малко по-отворен към света, отваря съзнанието и майндсета. И в последствие ние сме, много хора ни наричат LBG мафия, секта. Ние просто имаме това, че не сме все още толкова много души, на година завършват 200-250 студенти от випуск и все още в България сме малко, има университета на 30 години. Тоест понякога като видиш в LinkedIn, че някой се е отбелязал, завършил в американски, дори да не сте учили заедно, ако този човек е в компания, която на теб ти трябва контакт и му напишеш 2 съобщения: хей, здравей, може би се познаем от университета, сигурно и ти си учил тези курсове. Човека е една идея по-склонен да ти помогне да стига да може да влезе в положение. Ако не стане, няма проблеми, но помагаме си. Това също е готино и за мен някакси тогава не ги очакваш тези неща. Впоследствие сега вече, като погледна от перспективата на човек, който е завършил от 5 години вече ще станат, е много ценно това. И наистина сме си задружни. Да, всъщност се създават контакти, така наречената networking мрежа. Абсолютно. И също така един въпрос ми възникна, докато те слушах. Какво отличава точно твоя университет от всички останали в България? Какво ти виждаш като предимство? Предимство за мен е, тук няма как да не спомена системата, в която учим. Използва се Liberal Arts. Това представлява начин на учене, чрез който ти можеш да взимаш отделни, да речем, специалности или департаменти, 1-2 курса и да тестваш. Ти можеш да декларираш мейджър, да обявиш своята специалност
в третата година. Мисля, че първия семестър на третата година може да кажеш, аз ще уча, накрая ще завърша бизнес администрация. Но университетът ти позволява, стига да си внимателен и да не прекаляваш много с много разнообразните курсове, защото накрая трябва да събереш една квота от 120 кредита за определена специалност. Да речем в един семестър имаш 30. И някои има задължителни курсове, които са General Education, общообразователни предмети, като малко биология или малко астрономия, малко физика, математика също така. Имаш и специални по съответния мейджор. С бизнес са едни курсове, за икономика други, за журналистика трети. Много често се и припокриват. Има шанс да направиш, обикновено комбинацията бизнес и икономика върви добре заедно, защото няма как да учиш, да речем, икономика без принципи на микроикономиката и макроикономиката, а те са задължителни и за бизнес специалността. Да, те се допълват. Точно така. Така че имам много голям шанс да експериментираш, особено в началото. Аз съм карал курсове като испански, без да го говоря в момента. Да. Учих първата година, първия семестър и втория, но езика трябва да се практикува. В някакъв момент със сигурност би го продължил да го уча, но и бих развързал езика, би го използвал. Аз не съм, но беше много приятно. И съм карал също курс Beginning Acting, което е актьорско майсторство. И там също беше първия ми курс, първия семестър. Бяхме трупа от около 30 души, от много различни курсове, защото ти можеш да го караш този курс и четвърта година, и първа. Накрая имахме 2 представления, съответно бяхме разделени в група 1 и 2. Имахме 2 представления, беше много интересно. Нещо, което съм си мечтал да опитам в някакъв момент. Да. Когато опита всъщност, какво разбра за самия себе си? Харесва ли ти тази професия или... Честно да кажа, тук мисля, че никъде не съм го споделял, ако не се бях ориентирал към UBG, американския, щях да опитам сигурно в надпис. Това е нещо, което съм имал желание от малък, което идва от любовта към български филми, сериали от семейството ми. Тогава видях, че някакси като излезеш на сцената има едно притеснение, но то е горе-долу с всяко едно. Мисля, че това е един от най-големите страхове на хората. Да излезеш на сцена и да говориш пред други хора, които някакъв момент ще те критикуват евентуално. Точно така. Да, ще те осъждат, ще си мислят той сега защо е облечен така, защо говори така. Всъщност ти не си чак такъв център на внимание. После го видях и с с презентирането на идеята ни и се убедих, че само с натрупване и с опит и с практикуване това нещо може да се пречупи. И ако в един момент тогава се притеснявах доста като излязохме, защото сцената е много готина, на която излизаме, доста професионална. Там правят, всъщност има клуб, който организира мюзикъл всяка година, създават мюзикъл. На същата сцена играхме и ние. И на края на академичната година, когато трябваше да представяме пиесата, ти излизаш и прожекторите светят, наистина в публиката не виждаш никой, обаче ти знаеш, че те гледат. И може би се бях притеснил, видях, че не е толкова лесно, но си струва да се опита и да се пречупи човек. Сега ми е доста по-лесно да презентирам нещо, но също мисля, че имам и още на къде да подобрявам, така че само с практика се задобрява. Точно така. Всъщност, какво мислиш за мнението на другите и как ти лично си го отработил, дали преди те е засягало? Много хубав въпрос. Ако искаш да бързо, ако те прекъсна. Не, това е. Много се радвам, че ме питаш нещо такова, защото това би го дал и като съвет на по-младите. В един момент малко повече ме е интересувало не толкова какво ще кажат хората, ами какво си мисли даден човек, да речем, от класа ми за нещата, които аз правя. Защото, както споменахме, аз съм от Благоевград. Там, ако сега има много програми в цяла България,
ето вече тече 6-ти сезон на Ти Иноватор, където ви участвате и аз съм страхотен фен на тази програма. Има Able Mentor, има Mentor Dank, страхотни неща. Сигурно ще пропусна някакъв. Junior Achievement също. Преди време нямаше толкова. И сега отново, ако си в София, дори имаш шанс, в момента записваме в Пловдив и тук започват и на тук да идват във Варна също, но има много събития, на които може да срещнеш себе подобни съмишленици, хора, които искат да развият нещо, да създадат бизнес, да създадат подкаст, да направят нещо с добавена стойност. Може да е проект за обществото, може да е голямо събитие, конференция, нещо благотворително. Но в по-малкия град няма толкова много такива инициативи и ти понякога да си по-проактивен или инициативен, ако в класа не срещнеш съмишленици, има голям шанс да се откажеш. По-трудно е със сигурност. Да, някак ти си, не че си един също много, но опитваш някакви неща, казваш, да речем, четеш определена книга, споделяш в клас, на другите не има интереса или да речем много малко хора четат. Просто малко повече се среща според мен в по-малките населени места и в този момент за мен е много важно човек да се запази, да се съхрани и да си продължи да действа по неговите неща. Може да е след училище, вкъщи, сега съвсем спокойно всеки може да общува с хора в цяла България, дори в целия свят. Внимателно, нали, трябва да се внимава и в онлайн пространството, но имаме много по-голям достъп в момента. Така че ти може да намериш съмишленици и онлайн, може да откачаш до други градове, когато има страхотни събития там и средата за мен е определяща, но от нас зависи как я създаваме и с кого се обграждаме. Ти си средното на петимата души, с които общуваш най-много. Велика мисъл на Джим Рон, бащата на личностното развитие. Така и аз, между другото, скоро си говорих с един от моите ментори за него и аз съм я чул, мисля, че от Георги Ненов тази мисъл, мисля, че този подкаст много пъти ще го спомена, но да, средата е наистина определяща. И в този момент е много важно човек да се съхрани, да продължи да си работи по неговите неща и да знае, че в един момент ще срещне, ако сега не ги, в един момент ще срещне съмишленици. И да, това нещо, което съм чувал, понякога е дори и в последствие покрай Unboxed. Между другото, Unboxed стартира с малко преди Unboxed, се занимавах с продажба и разпространение на шарени чорапи. Wow. Да, това беше нещо, за което не съм говорил може би толкова много, но веднага след университета, завършвайки този наистина престижен хубав университет, аз вместо да започна както подобава, да започнеш работа в някоя хубава компания в началото стартиращо заплащане и последствие с потенциал да стане добро и много добро и да се развиваш кариерно. Аз направих един стаж в дигитална агенция, който дори беше неплатен, но имах някакви спестени парички от бригада в чужбина. Можех да си позволя да отида някъде и да уча занаят за няколко месеца. Успоредно с това карах, отново повтарям, току-що завършил специалност бизнес и икономика, започнах да уча дигитален маркетинг в SoftUni, дигиталния департамент там, откъдето пък научих всичко за дигиталния маркетинг, преминавайки през първоначално 9 курса, последствие изкарах сигурно още 20-30, които гледах и онлайн, но в един момент научих до голяма степен как се случват нещата на практика, на теория и ми позволиха да си намеря първата официална работа, която беше в агенция, малко след това. Но по време на стажа в дигиталната агенция, докато учих там и следвах курсовете, реших да експериментирам, като създам тогава с един приятел от Благоевград бранд за шарени чорапи. Видях в София, че много се носят чорапи с ягодки, с банани, с авокадо. Между другото, авокадото свършваше най-бързо и решихме да тестваме варианта с един профил в Instagram. Нищо повече, дори нямаше вебсайт и до края не е имало. Ще спомена къде е проекта в момента и защо е замразен. Но поръчахме чорапи няколко чифта чорапи от Китай.
и решихме да тестваме как се случват нещата. Качвах само снимки онлайн в профила и хора си купуваха. Там обаче беше аз много наблягах на комуникацията и на това клиента наистина да се чувства супер, да си намери чифта, който ще му допадне, който ще си носи с кеф и ще го съчетая по някакъв начин с аутфита си, но по-трудно се скалира такъв бизнес, по-трудно се мащабира, когато и за други неща го казват, ти не можеш. Трудно бих делегирал на някой друг да отговаря на съобщенията тогава. Просто много държах да се отнеса с този подход, в който считах, че имам към клиентите и нещо такова, не всеки би се ангажирал до такава степен с съобщенията. Дори някой би казал, може да сложиш автоматизирани съобщения, но не е същото. Не е същото, точно. И това нещо винаги е било страничен, дали Unboxed е сайт хъсъл, страничен проект. В някакъв момент може да стане изцяло, доста повече да се разрасне. А с чорапите е бил експеримент, защото не беше нищо повече от класическия бизнес модел. Пари, стока, пари, прим. Аз ги купувах от чужбина, започнахме с много малко бройки, с 15 бройки, които всички бяха различни. Купихме 15 различни бройки, то е много странно, защото купувате единния чип и модела свършва. И като попитат за модела с черешките, няма, ти трябва да поръчаш нови от Китай за 3 месеца. И затова казвам, че не беше нищо повече от пари, стока, пари, прим. Не, че е нещо лошо, но последствие с Unboxed видях, че има как да се направи бизнес, който е с много по-голяма добавена стойност, бизнес с мисия. И ние наистина вярваме, че там вече с платформата ние правим Земята едно по-добро място, едно по-чисто място и спестяваме ресурси и наистина превръщаме планетата в... наистина правим я по-добра, отколкото е била като сме я намерили, като сме дошли тук. Така че това наистина те кара да работиш доста с големи усилия по платформата, дори предприемачеството често първите години няма печалба, няма дори оборот понякога, но имайки тази мисия наистина ни окрилява и ни помага да държи ни мотивирани. Мисля, че отговори на следващият ми въпрос до някъде, но все пак ще ти го задам всъщност. Какво трябва да направи един човек, за да изведе един бизнес до големи успехи? Ти как го виждаш? Кои са трите неща, които трябва наистина да се поработи внимателно върху тях, за да има успех? Тук много зависи каква е дефиницията, кой определя какво е успех. Защото някой много успешен сериен предприемач или инвеститор, който инвестира в стартъпи, отново има различни типи инвеститори, но някой може да каже огромни числа към оборот и печалба, приход също така. Това е метриката за успех. Колкото по-добри са числата, толкова по-добре. Бизнесът е страхотен, бизнесът е вау. Как ние дефинираме успеха при нас и защо мога да кажа, че компанията дори без да прави оборот за нас е много успешна. При нас самия факт, че променяме съзнанието в някаква степен, менталитета на все повече българи да дадат шанс на втората употреба, да погледнат какво има в съседния локален физически магазин за pre-loved fashion. Умишлено използвам този термин, защото втора употреба има кофти анотация, но pre-loved, предварително обичани дрехи или мода, звучи доста по-добре. Нещо, което съдружничката ми сподели с мен 21 година, когато създавахме екипа и се намерихме всъщност покрай пост във Facebook. За нас факта, че можем да създаваме обучения, както вчера имахме между другото в София такъв тип лекция, за която говорим за ползите на втората употреба и на вече употребяваните модни артикули. И когато го покажем на хора, които са на ваша възраст, дори на родителите ми и на по-големи, и те видят, че не винаги най-бързото решение, когато имаш нужда от нов аутфит или от нова дреха, най-бързото е да отидеш в мола, да си купиш това и си готов. Штракваш пръсти, работата е свършена.
Това е най-добре за нас, да, като индивидуалност, но не е най-добре за обществото и за планетата. Ако в този момент ние, преди да отидем дори в магазина, погледнем гардероба си вкъщи, отворим, погледнем всички неща, които имаме, извадим дори от най-долните шкафове и тези, които са най-назад, и погледам дали наистина ние нямаме необходимите неща за аутфит, за конкретния повод. Понякога те са просто там, но сме ги забравили. Много често ние носим тук Pareto Efficiency принципа, 80% от времето носим 20% от дрехите си. За малко може да споменем и капсулния гардероб. Но хората понякога забравят какво имат и какво са си купили. Понякога на намаление, понякога на черен петък. Купуваме много. Ние не насърчаваме консумеризма. Така казваме на хората какво е минималистичен начин на пазаруване и дори да успеем да накараме някой до следващия път, когато отиде в магазина да купи по-малко дрехи, защото поредната тениска може би не ни трябва, може би имаме същата или имаме още 100 в гардероба. Наистина за една най-обикновена памучна тениска са необходими около 2700 литра вода, за да се създаде, за да се произведе. И мисля, че отиват като негативен отпечатък 7 кг въглеродни емисии, които просто се създават благодарение на произвеждането на тази тениска. При дънки числата са още по-големи, при по-големи якета, свичери също се увеличават метриките. И когато го кажем на някой човек, нещо понякога им кликва тук и си казват, може би наистина нямам нужда от толкова много дрехи. И има начини, чрез които ти можеш да се храниш дрехите си, може да... Сега много по-рядко използваме шивашки услуги, например. Преди време всеки може да си зашие копче, да си прави дреха. Сега, дори да не можем, насърчавам хората да не захвърлят дрехата веднага, да се опитат да я поправят. Има специалисти, мисля, че за всичко. Също така да се използват по-естествени материи, като памук, коприна, вискоза също така, и да няма тази употреба на по-изкуствени материи, разбира се, магазини като асоциациите за бърза. Няма да споменавам конкретни марки, но това е нещо, което за нас ще е win, ще е победа. Ако човек се замисли малко повече преди да създаде своя аутфит, и вече ако нямаш нищо в гардероба, което да е подходящо, да отиди, но дай шанс наистина на магазините за употребявани стоки, употребявани дрехи. Може да е в нашата платформа, може да е в някои от подобните платформи, в България има достатъчно. Само насърчаваме да се даде шанс. Ако наистина накрая нищо не намериш, давай, отиди, вземи си, но купувай осъзнато, пазарувай осъзнато дрехите си. Можеш ли малко да ни разкажеш повече за вашата платформа, какво представлява, какви функционалности предлагате? Разбира се, с най-голямо удоволствие. Платформата ни всъщност не сме измислили топлата вода, има подобни в Америка, в Европа. Мисля, че най-големите са Poshmark в Щатите, Depop. В Европа има Vinted, която оперира в мисля, 14 европейски страни. Няма да се чудя в някакъв момент да дойде и в България. Или най-лесно мога да обясня, че правим нещо като OLX или продавалник преди време, но за дрехи, обувки и аксесуари. Как всъщност предоставяме на хората възможност да продължат живота на своите дрехи? Чрез напълно много лесна за ползване платформа, която за момента е медиатор между двете страни. Хора, които имат дрежки, които са употребявани, но са в добро състояние и искат да си ги продадат. Свързваме ги с хора, които са окей да си купят нещо, което е носено. Аз в момента съм с дънки, които са не са от платформата, но са от магазин за втора употреба в София, а обувките също са от човек, който продава неща втора употреба, между другото е от Пловдив. Той е един от най-оборотните ни потребители. В платформата има много обяви. Калоян от Пловдив, той има и страничка в Instagram, има магазин тук, има собствен сайт, продава в нашата платформа и в още няколко. Обратно на начина на функциониране, всеки от комфорта на дома си може да качи обява благодарение на сайта, който
може да достъпи чрез телефона си или от десктоп версията. Създавате един малко по-интересен сетъп за снимки, слагате дрехата там, разбира се, насърчаваме и препоръчително дрехите да са чисти, изгладени, когато се подготвят и за снимки, и за изпращане. Правите, вече преди си говорихме, телефоните им правят достатъчно добри снимки. Правите снимки отгоре на детайлите на дрехата. Колкото по-добре е описана една обява и по-добре заснета дрехата, толкова по-добре за вас. Увеличавате шанса да продадете дрежките си. Има поле за описание. Описвате, може да някои хора измерват много старателно дължина на ръка в талия. Всяка една от метриките, която ще помогне на потенциалния купувач да достигне по-лесно до решението за покупка. Избира се състоянието, може да е много добро, може да е перфектно, с етикет, може да е просто добро. След това има цвят, има стил, нещо, което добавихме в последствие. Какъв стил дрехата има? Има винтидж, има Y2K, мисля, че е доста популярно и сред вас в момента. И публикацията е готова. Създава се листинг, създава се обява и цялото нещо става за по-малко от една минута. Тествали сме го, като разбира се е хубаво човек да, това, което споменах и преди, да се подготви вкъщи, че ще прави снимки. Някои хора много се стараят от към бекграунд, слагат някакви по-арт неща отзад. Може дрехата да е на закачалка, но да е в някой готин ъгъл в къщи, който сме обособили специално за това, с една ваза в единия край, така че снимките са по-атрактивни. Някои хора разчистват добре, слагат тениската на пода. Това също е някакъв интересен начин за снимане. Там сме дали абсолютната свобода на хората да действат както сметат за най-добре. Като функционалности, нещо, което добавихме още в началото с цел да предотвратим възможността за лъжливи обяви, Review Rating система, нещо, което ни е много важно, която се отключва само когато си купил от дадения продавач и първо се прави ревю към продавача, след това към купувача. Това е възможно да се поставя една хубава оценка, когато си доволен от човека, от който си купил дрехата, подобно на Airbnb. Наистина може да се види рейтинга на най-добрите продавачи и те пък стават все по-стимулирани да качват повече обяви, повече дрежки и така. Идеята е да работи за всички. Да, и всъщност истина ли е, че дрехите втора употреба излизат много по-бюджетно, отколкото тези, които са първа употреба и така, ако може това да е дали един плюс към цялата тази иновация, която ви предлага? Със сигурност. Има идеални потребители, които са много загрижени за околната среда и, да речем, ползват бутилки за многократна употреба постоянно, когато ходят на пазара си носят текстилна торба със себе си. Те пазаруват от години втора употреба и такъв тип дрехи и при тях не е нужно да ги убеждаваме, не е нужно да разказваме цялото това с литрите, защото те вече го знаят. Това са най-идеалните потребители. Има други, които първа се престрашават да опитат и при тях, при някои хора, разбира се, бюджет е от значение. Всъщност идеята идва за анбоксинг от съдружничката ми Никол, която докато е ученичка в Америка, понеже тя е израснала там, впоследствие идва да учи в американски, където се запознахме. Докато е била горе-долу на вашата възраст, 9, 10, 11 клас, тя е пазарувала много често от Poshmark, но там има как да пазаруваш по-бюджетно, защото като сме ученици не получаваме заплата, в повечето случаи няма как всеки, понеже тя е и така fashion lover, определено, дама, която обича да си купува нови неща често, да е в тренд да е в крак с най-новите тенденции. Тя искала да се здобива с нови дрежки за нея, нови като придобивки доста често. Вариантът е бил наистина Poshmark сайта и платформата им, където тя е купувала неща, продала е свои и когато е дошла в България видяла, че тук няма нещо подобно. Да, OLX са имали и имат все още секция за дрехи, но тя е останала меко казано разочарована от експириенса там. Да, не е харесало. Решила, че може да го направи по-добре. Facebook групите също така, тя ги, между другото, разглеждаме ги, все още някои пазаруват от там.
което не е лошо, но е решила, че може да стане по по-добър начин, да има изцяло Fashion Focus Space, като е Unboxed. И да знаеш, че там влизаш за дрехи и ще си купиш дрехи. Не е като да влезеш за нов кълъв за телефон и да си тръгнеш с плоча, например, OLX. Така че момента с средствата и това, че е по-бюджетен вариант, сигурност го има. Пак ще дам пример с дънките ми, те са 14 лева от физически магазин в София, много близо до там, където аз живея. В мола трудно, мисля, че в момента може да се намерят дънки за под 50. Разбира се, има намаления, но качеството също е много важно. Освен тези имам още 2 или 3 чифта употребявани дънки в къщи и за мен това са едни от най-добрите чифтове, които си имал. Защото тези не са, но другите са на една идея по-хубави марки, които не знам дали бих си купил първо употреба. За мен не си струва чак толкова много, но съм ги намерил second hand и според мен те ще издържат и повече, отколкото тези, които са в момента в магазините за бързина. Да. Понеже се говори всъщност за твоята сътрудничка Никол, може да ни разкажеш как всъщност се сформира успешен екип, как се намирате и как всъщност се случва всичко с вашата компания? Разбира се, с най-голямо удоволствие. Как се случиха нещата? Мисля, че беше февруари 2021 година. Точно както по филмите, Никол беше написала пост във Facebook, че си търси термина беше Founding Member. Понеже не е английския и е като native. Наистина тя много години е говорила и общувала предимно на английски, разбира се със семейството си вкъщи на български, но не е като хората, които отиват за малко в Америка. Тя е била на 10 години там. Той е по-добрия. И поста, който беше написал във Facebook, беше на английски. И термина беше точно, че се търси член на екипа, който да е съосновател. Не беше обяснила точно за какво става въпрос, но тук трябва да отбележа, че годината, в която аз завърших, 2019, се създаде един университетски акселератор между американския и Eleven Ventures, като joint venture между двете институции. И този университетски акселератор, подобно на T-Innovator, както сте вие в момента, там имат възможност студенти и не само, но поне в екипа трябва да има един човек, който е настоящ студент в университета. Кандидатстваш с идея. Той стартира есента, аз завърших май месец, но тогава стартира първи сезон. Кандидатстваш с идея, екип 3, 4, 5, 6 души може да те приемат и като бъдеш приет в рамките на 6 месеца до края на април, работиш върху създаването на бизнес. От идея до реален бизнес, както е при вас сега. Накрая може да имаш прототип, може да имаш MVP, може да имаш сайт, който вече чрез който минават поръчки и се генерира оборот, но целият процес за мен е страхотен и това е една допълнителна стойност към образованието в американския. Аз не се включих в първия сезон, но наблюдавах какво се случва и когато тук се връщам на поста. Съответно аз отговорих, писах и покрай поста, тогава се разбрахме да се чуем скоро, като на интервю за работа. Аз изпратих CV, дори си спомням датата, защото сме поглеждали имейлите тогава. На 6 март съм ми изпратил CV. Аз в същия момент тогава бях с COVID и бях вкъщи, за щастие много леко го карах, но аз си работех през това време. Работех в рекламната агенция в София, вече като фултайм занимание. Никол беше в трета година в университета, тъй като е малко по-малко от мен. И чухме се, на мен ми се стори много интересна идеята за този бизнес. Тогава, честно да спомена, честно да кажа, не сме мислили за този, поне аз, за този импакт, който може да има. Това положително въздействие, който може да има платформата, идеята на света, наистина, защото вярваме, че дреха по дреха правим това място по-добро и редуцираме негативния импакт. Тогава ми се стори добра възможност за e-commerce бизнес. Разбира се, сферата на e-commerce, защото нещо го карваш обратно в индустрията, но просто си мислихме, че ще е много готина платформа, която е добре да се създаде. И тогава имаше Node бяха създадени и тя ми спомена за
за този проект, на които се е възхищавала, и в случая това, което беше при Note, отсъстваше при Note, ние мислихме да го направим, при тях можеха да качват само дами. Единствено това беше, мисля, че като рестрикция, ние си казахме, ще опитаме да направим платформа за всеки. Не е толкова лесно, наистина. Последствие се убедихме, няма продукт или платформа, която е за всеки човек, но трябва да мине определено време и да се убедиш. Така че поздравление и за другите ни конкуренти, но и за Note, защото те са от доста време на пазара и проправят път, наистина. Така че март месец се събрахме като екип, имахме и още няколко души в екипа, кандидатствахме тогава всъщност лятото преди началото на сезон 3, което беше октомври 21. Лятото преди това водихме кастомно интервюта с потенциални клиенти на такава платформа. Мисля, че имахме 4 или 5 фокус групи. Предимно бяха дами, от приятели и познати покрай университета до не толкова близки, но по някакъв начин всички бяха свързани с нас. И това са първите валидатори на идеята. Чувахме се и представяхме, пичвахме някаква първа форма на питчинг на идеята ни. И събирахме мнение, защото това винаги го казваме, че платформата не е създадена за да си я ползваме. В момента ние сме 7 души, не е създадена за да ползваме всички ние 7, тя е за хората. И покрай нас, но и за хората, така че постоянно се допитваме до тях за обратна връзка и още в началото започнахме така, защото ние, ако я направим по наше предпочитание, ще се ползваме само ние. Идеята е да е полезна на по-голям брой хора, да покажем на някой за ползата от това да се пазарува втора употреба, и затова правихме тази валидация и ни трябваше този така наречен тракшън, какъвто ще се гледа и при вас на финала на T-Innovator, да покажеш, че е необходима платформата на някого. Мисля, че ние събрахме около 150 отговора от анкета на български, последствие на английски, и при кандидатстването още за програмата ние представихме тези постигнати резултати, които бяха мнения от интервютата, проведени разговори и анкети. За момента имахме това. Все още нямахме сайт. Но идеята да речем, че се приемаше добре. Като тук бих споменал, че докато човек не валидира ти имаш валидация с внимание, с времето на човек, най-накрая и със средството. Така че докато не е готов да се плати, за мен това е най-високата степен на валидация. В октомври месец кандидатствахме официално с работата, която бяхме свършили, и ни приеха в акселератора. Това беше първият момент на видяхме, че има интереси, че наистина си струва да се засилим в тази посока. 6 месеца по-късно бяхме едни от двата отбора победители и спечелихме дори награда, която беше финансова, и благодарение на която до голяма степен създадохме това, което в момента е Unbox. Супер. И какво мислиш, че ви отличи, че да вземете наградата с финансирането в тази програма? Точно тогава мисля, че представихме Никол пична идеята. Вследствие започнахме да презентираме и двамата и да си правим така по някакъв начин доста добър синхрон, но и сме репетирали много. Тя ми е дала много съвети от към говорене пред публика. Специално тогава хубаво презентиране. Мисля, че споменахме неща от типа на това не е правено, не сме първите, които го правят, има го там и там, ние ще опитаме да го направим и тук, като това ще ни различи от настоящите алтернативи на пазара. Хубава презентация, разбира се, визуално, и бяхме подготвени по всеки въпрос, от към бизнес модел, от към, мисля, че големина на пазара, със сигурност. По маркетинг въпросите отговарях аз тогава, тъй като в стартъпа съм предимно особено в началото маркетинг човек, но в последствие, както казах, всеки прави всичко нас, без да програмира. Това не можем, за съжаление. Така че главно в началото като маркетинг човек отговарях за тези въпроси, но харесали сме се на журито, предполагам, и са решили, че нашата идея има потенциал. Няма ограничение от това какви идеи ще има в акселератора.
По-скоро мисля, че са видяли възможност за инвестиция в някакъв следващ момент. Така че всички се представиха страхотно. Други екип, който спечели, също бизнесът продължава да работи и да оперира. Така че поздрави за всеки, който участва и казва, че това е едно много добро, безопасно пространство, safety space за тестване на идея и започване на нещо свое. Страхотно звучи и според мен едно много важно качество при представянето на проекти като цяло в тази сфера е лидерството. Ти как го виждаш, как култивираш това качество при теб? Определено това е много важно, когато създаваш екип и заедно искате да покорявате света. Лидерството ми е много важна тема. Аз старая се да бъда, мисля, че още се уча как да съм лидер. Харесвам темата още покрай, мисля, че първи път като прочетох книга на Саймън Синек, лидерите обядват винаги последни, много го препоръчвам. Също и Start with Why, започни с защо. За мен е много важно човек, който прави бизнес, създава екип, да е не просто един началник, който дава заповеди, а да е лидер, който вдъхновява. За мен лидера покрилява хората, с които работи. Това е също много важно. Те не работят за него, те работят заедно. Лидера е този, който има такива картинки в интернет, той не стои отгоре с къмшика и дава зор на хората, които са отпред, слиза и бута с тях. Лидера е отпред, в повечето случаи. Точно. Запретва ръкави и показва как се прави. Лидера трябва да поема също така екстремна отговорност, тук Джоко Уидинг момент, и няма право да се оправдава. Всичко е в нашите ръце. Ако искаш да си предприемач, наистина всичко зависи до голяма степен от теб. Да, има външни фактори, но не трябва човек да се оставя да бъде жертва на странични фактори. Има моменти, в които запретваш ръкави и действаш, както беше преди. Тук мислихме как да направим пространството, да е удобно, да има светлина, да е удобна камерата. Намираме варианти. Да, може да няма разклонител, ще приближим, ако трябва маса, стол, всичко ще се намери решение. Предприемача запретва ръкави и действа. Друго е да се делегира, няма предвид това от началството, но има хора, които просто раздават заповеди и за мен това не е лидерство. За съжаление има повече началници, колкото лидери. Не само тук, но и в световен мащаб. Аз виждам един обратен, хубав uptrend. Много младежи на вашата възраст за мен разсъждават правилно. Личи си по въпросите, които ми задавате. Да. И за мен това са следващите бъдещи лидери. Защото вие няма да сте просто човек, който така си мисля, който стои просто юрка едни хора. Вие ще показвате с примера си. Лидера за мен е и ролеви модел, рол модел, на който хората се възхищават и той не показва само с думи, а и чрез действията си. Така че не ме слушай какво говоря, гледаме какво правя. За мен това също е много важно. Отново цитат, който съм си взел от Георги Ненов и гледам да го практикувам наистина, защото като последните 2-3 години покрай Unboxed се развиваме и професионално, и като предприемачи, и всяка една следваща изява, за която ни поканят, за мен е отговорно, защото нещата, които споделяме в момента са важни. Аудитория ще слуша, младежи, които са като вас и благодарение на които имаме тази покана сега, са ни се доверили. И до някаква степен трябва да мотивираме и вас, и още други, както казах преди малко, следващи поколения предприемачи. И аз старая много това, което получавам и което научавам от мои ментори и хора, на които се възхищавам, да го предавам нататък, защото само така и самата нация ще е по-предприемчива и ще е хубаво за всички накрая. Да, така е. И всъщност едни от най-ценните ни ресурси според мен са времето, парите и енергията ни. И да те питам ти как успяваш да си организираш времето, някакви финансови съвети, ако можеш да дадеш. Защото смятам, че в училище това много липсва и ми се иска ние да бъдем промяната. Да говорим за тези неща, защото смятам, че е много важно човек да има познание в тази сфера. Със сигурност. Тук и двете теми са ми много любими. Отново пак поздравявам за въпросите. Страхотен екип.
От към времето постоянно гледам да си подобрявам управлението на собственото си време. Дори в момента човек, с който работя и мой личен ментор, освен Георги и Йоги Василев, много работим върху това. Гледам от него той как разпределя времето си, върху кои неща отделя повече енергия. Аз това би го дал и като съвет за по-младите. Много е важно да знаеш кога да кажеш не. Уча се да казвам не все по-често за неща, които ще отнемат от фокуса ми и от енергията ми в момента. Имаше една приказка, питали Микеланджело как е нарисувал, как е изваял Давид от този огромен каменен блок и той казал, махнах всичко, което не е Давид. Така че много скоро го чух, започнах да го имплементирам почти всеки ден. Така изподелям тази мисъл, защото няма как ти да постигнеш нещо, което си наумил, като има неща, които те разсейват. Трудно е, има много, телефоните ни са постоянно в някои покани, ползваме приложения и така нататък. Трябва да направим така, че те да работят за нас. Работя много с календар. Вече не ми е толкова страшно, когато трябва да пренасроча някоя среща или важен разговор и когато не мога да отида на едно дадено събитие, на което да речем искам, защото има други по-важни неща, които трябва да свършат в момента и които ще ме приближат повече до целта ми. Аз знам каква е целта ми, също така вярвам, че много нещата, които правя, са отделни парченца от огромния пъзъл, който редя. Може да не знам така да ги напасвам, кое къде да сложа и горе-долу крайната картинка я визуализирам в главата си, но пътя, нали, като редиш пъзъл, понякога може да започнеш от единия край, понякога от другия. Затова няма някаква правилна посока, няма наръчник за това как се реди, знаеш как ще изглежда. Така че гледам да слагам повече правилни парченца, ако мога така да го кажа, и да си редя моя пъзъл. Като по-малък и по-млад съм бил заинтересован от различни неща. Понякога съм правил повече от едно, две. Истината е, че приоритет не съм сигурен точно коя година, но тя е нямала множествено число. Не е било приоритети, priority си е било само сингъл. Така че няма как да имаш повече от един приоритет. Колкото по-рано се научи това, толкова по-добре. И важното е да си дисциплиниран, фокусиран, да си работиш върху целта. С времето ще се разгърне възможност да правиш повече неща, но трябва, ако можем да култивираме енергията си в едно, максимум две неща. Така че това е моята, специално за менажирането на време, специално после ще споделя и за финансите, но отново ще наблегна на казването на не, колкото можеш по-рано, защото понякога може група приятели да ти кажат да излезете, да се разходите, да хапнете някъде, в което няма нищо лошо. Но ако ти искаш да постигнеш определени неща, за които трябва да работиш малко повече, трябва да работиш след работа, както е. Ние имаме работи, отделно създаваме Unboxed. Сега работим върху едни други неща, които съвсем скоро ще мога да споделя, които са отново с цел ангажиране на цялата предприемаческа и стимулиране на цялата предприемаческа екосистема в България. Тези неща не стават, ако си почиваш прекалено много. Като тук не казвам, че това е правилно или лошо, просто за едни хора работи, за други не толкова. Аз се чувствам добре, като работя малко повече. Наистина, като правиш нещата с удоволствие, за мен човек не се натоварва толкова много и наистина, както споменах и в началото, за мен е всяко нещо, което правя в момента, аз съм си мечтал да дойде този момент. Така че не всеки разбира, някой ти казва почини си или направи това. За мен аз искам да правя сега това, което правя. Да дойда тук, за да снимем подкаст, да вляза в 3 срещи днес, да обсъдим някои неща, ако трябва и в неделя, но мен е приятно. Така че няма как ти да се приближиш и да наредиш крайния пъзъл, ако не пожертваш малко от времето си. Така че определено казването на не.
Да, ще си позволя да те прекъсна, за да те попитам каква е твоята формула, която ти си открил за себе си, за да откриеш този един приоритет или два приоритета, които всъщност да ти бъдат фокуса и да ти помагат да не се разсейваш. Ако можеш. Да, мисля, че от много малък знам, че искам да постигна определени неща. Уча се и наблягам на това да съм по-търпелив, защото също не е нещо, което става от днес за утре. И вярвам, че и търпението може човек може да се научи на търпение. Дисциплината също понякога, когато липсва мотивация, просто да правиш нещата, които трябва да направиш. Знаеш, че не всеки ден може да ти идва нещо като свише, да ти идва мотивация и да си кажеш днес се преобръщам света и постигам това, но има определени неща, които трябва да направиш, за да те доведат до тази цел. И просто трябва да се правят. Това е като тренировката. Не винаги може да ти се ходи на фитнес или на каквато и да е тренировка физическа, но по-добре да я направиш и накрая ще се чувстваш по-добре. След като приключи, чисто тонусът ти ще е по-висок, ще си почисти ума си. Не е нужно винаги да намираме мотивация за тези неща, по-важно е да ги правим. Повече execution да има. Справянето ще се почувстваме по-добре, няма как. Да, всъщност тук искам да споделя много интересен факт, който много ме впечатли, че всъщност докато работим и правим нещо, ни да все повече енергия, защото докато стоим и храним страховете си, не правим нищо, точно заради това енергията ни е много ниска и заради това не може да действа. Ето както ти казваш, си почиваш, защото правиш това, което те зарежда, което е страхотно и мисля, че е най-универсалната формула, която всеки може да използва. И ти отново започна да ми отговаряш на един въпрос, не знам как ги отгатваш. Всъщност, какъв съвет би дал на твоето 17 годишно аз, ако можеш да се върнеш с машина на времето? На моето 17 годишно аз бих казал да... То е интересно, защото брат ми е на 17. И ние сме с така по-голяма разлика и понякога си мисля, че може би съм една идея по-критичен към него, но това е защото може би искам за някои неща, които съм направил по-късно, да му отворя очите още сега и на него и на братовчет ми, който пък е на 15, те са така на близка възраст и ми се иска и те да правят неща, които им харесват, които им доставят удоволствие. Говорим си много често и с двамата, гледам да ги насърчавам, но като замисля, аз на 17 не съм знал много от нещата, които знам в момента. Имам предвид като програми, съществуващи възможности. Сравнително късно се усетих и за американския, така че аз вярвам, че няма грешен път или грешно решение. Всеки сам ще си намери това, което иска да прави и посоката. Не мисля, че бих променил нещо. Единствено като съвет бих си дал, дали бих се послушал, това е друга тема, тогава да опитвам повече неща. Да опитвам да правя повече неща извън училище. Аз съм тренирал много години бойни изкуства в Благоевград, но горе-долу освен това нямаше... Ходил съм малко на плуване, дори рисуване, но не съм участвал в някакви, да речем, ученически инициативи. Бих се записал, бих опитал по дебати, за да мога в последствие да се изразявам още по-добре. Бих опитал да създам нещо тогава, въпреки че аз сега ще издам, дори преди чорапите, мисля, че 8 или 9 клас от една книжарница в Благоевград купих едни изкуствени мустаци, като лепенка, която се слага, като някакъв вид маскировка, и на един събор в моето село, което не посещавам много често, за съжаление, отидох там и се опитах да ги продавам. Мисля, че ги бях взел на 50 стотинки, продавах ги на 2 лева, някаква първа форма на сайт хъсъл, така че опитвал съм неща. Винаги съм знаел, че в някакъв момент ще развивам свой бизнес и бих търсил, ако мога тогава, повече хора с сходни интереси. Аз бях много голям перфекционист до 12 клас. Тук визирам дори оценките, стараех се и то беше така наистина до 12 клас. Всичко беше, мисля, че с изключение в 5-ти, всичко беше отгоре до 6. Винаги стараех да е така, което накрая завърших с страхотна диплома
има по-голям шанс може би да те приемат в университета, в който желаеш, но това не те прави много подготвен за живота. Така че това в последствие го промених, защото добрият предприемач не е перфекционист. По-скоро там, както споменах преди, трябва да правиш, да свършваш неща, да екзекютваш, защото има една друга концепция, която използвам последните 2 години. Done is better than perfect. По-добре да е свършено нещо, отколкото да е перфектно. Когато ти го направиш, когато пуснеш, да речем, сайта, за който мечтаеш, веднага на една първа аудитория, на която го показваш, от тях ще получиш обратна връзка и ти ще надградиш. Така направихме и с Unboxed. Ако бяхме чакали 2-3 години да създадем сайта, ти губиш време. Ти губиш време, в което може да итерираш, може да получаваш знания от пазара, от потребителите и да подобряваш, като разбира се приемаш обратната връзка за подарък. Така че, ако може да се послушам тогава и да си дам съвет, бих казал да не съм перфекционист, да не съм дори толкова, може би самокритичен към себе си, защото понякога се усещам, че съм, но то пък е явно това довежда до някои повече случаи хубави неща. И така. Да, и всъщност аз и от моята лична практика, понеже аз мога да кажа, че съм перфекционист, виждам колко много ми пречи, и че учим най-бързо от грешките. Някакси, когато го видиш, правиш прототип, корекция и следващия път се получава по-добре и мисля, че това е един от основните минуси в образователната система. За това, че ни учи, че ако допуснеш грешка, съответно оценката ти е по-ниска, едва ли имаш по-малко потенциал. И според мен тук е основната грешка в цялата картинка. И ще се радвам да чуя и твоето мнение за образователната система и ако можеш да дадеш някакви предложения за подобрението. Със сигурност, съгласен съм с теб. Аз, между другото, съм много голям фен и на Гари Вайнерчък, Гари Ви. Предпоследната книга я четох. Много неща съм научил само от неговите клипове в Инстаграм. Той горе-долу говори 10 неща, но понякога по различен начин и ако човек вникне в тях, според мен може да е доста по-спокоен и така да се наслаждава на нещата, които прави. Той също говори за това, че той е бил не е бил отличен ученик, но да, не винаги добрите оценки водят до нещо хубаво, защото ние ставаме, дори аз специално, може би съм бил в един момент бележкар, много е важно да има 6 по това. В крайна сметка не е от такова значение. Аз, например, се фокусирах малко повече върху 2 предмета, които изискваха повече усилия, докато бях в гимназията, като химия и философия. Преподавателите там бяха най-лепо изискващи и за да съм там отличен, малко пренебрегнах английския, което в последствие доведе до това да трябва в 11 клас да наваксам малко знанията си по английски, за да кандидатствам в университета. Разбира се, аз изкарвах добри оценки, но чисто не може така свободно да говоря, както се налага да си в университета и в последствие в бригада в чужбина, където тотално развързваш езика и вече си спокоен. Но също аз мисля, че не трябва да се насърчава толкова изкарването на шестици, да има повече практика. Трябва нещата да се учат чрез практикуване. Това, което бих променил е, че не знам дали има вариант, в който няма оценки. Може би съм чувал, надявам се не греша, но в някои скандинавски страни, ако не се лъже, е точно така. И децата трябва да се учат на неща, които ще са им полезни в последствие. Да речем, аз скоро го чух, мисля, че някъде Юлиан Костов, българският актьор в Холивуд, сподели, че напълно подкрепям това мнение. Много по-важно в училище да ни учат на финансова култура. Аз също обичам да говоря за това на финансова грамотност, как един младеж може и трябва да може да управлява финансите си. Георги Захариев от Finance Academy също често говори за това. И също така как да попълниш една данъчна декларация края на март и на април мисля, че когато, да речем, ти си пращал, ето най-често срещаното, пращал си неща по e-конт. Дали са чорапи, дали са дрехи с наложен платеж. Накрая ти имаш да попълниш, има един доход, който трябва да се декларира,
който е страничен от заплатата ти и трябва да се плати данък. Но тези неща не учат, за съжаление. В училище това е нещо много практично. Не на всеки ще му трябва, но специално сега в тези сфери, в които сме и програмите, в които участваме, е много важно човек да е изряден, да си спазва нещата. Когато направиш фирма, ти дори да си маркетинг специалист в даден стартъп, заедно създавате фирма. Трябва да намерите как се създава фирма, при кого да отида. Може би трябва адвокат, счетоводител, някаква конкретна банка, която може да ти направи първоначалната сметка, да се набере капитал и така нататък. Тези стъпки, ако ги има обяснени на разбираем език, но от практици, от хора, които са го... Не е нужно да си го правят 20 пъти. Ако си направят 2-3 фирми или един стартъп, първо процедурата е ясна. Такива хора според мен трябва по-често да посещават учебните стаи и класове и да разказват на тези ученици, които искат в един момент да направят нещо свое, как да го направят по правилния начин, за да може всички да сме изрядни и да не се подкрепя, разбира се, силата икономика. Така че това е нещо, което бих добавил. Почти съм сигурен, че го няма в образователната система, попълване на тази данъчна декларация и много е важно финансовото образование. Да, и точно за това, за което говориш, всъщност една от идеите на подкаста е да правим на живо събития в училищата, за да може всъщност да свържем хората, които имат опит и правят това, което знаят, с учениците и така да ги вдъхновим и се надяваме всички с екипа да го осъществим. И така ще се радваме дори ти да дойдеш в някои от нашите училища. Мисля, че ще се получи страхотно. Разбира се. И сега продължаваме към следващата ни рубрика. Тя се казва Гласът на публиката. Вие задавате въпроси и нашите гости отговарят. Избрали сме няколко от тях и сега ще видим дали ще се затрудним с тях и как ще се справиш. Първият е как се справяш с трудните моменти. Трудните моменти стискаш зъби. Това пак е тема, която съм разговарял и с менторите си. Труден момент, може би си това, което работи за мен. Първо, тук държа да спомена, че много често проблеми, аз дори предпочитам израза предизвикателства, ние ги правим малко по-големи в главата си, отколкото всъщност са. Стига да сме живи и здрави, близките ни да са добре, да има какво да сложим вечерта на масата си, хапване, подслон на главата си, достъп до най-базовите човешки потребности, като санитарни вързани такива неща, ние сме окей. Ние вече сме... Това пак е от концепциите на Гари Ви, че ти имаш преднина. Всичко да ти е наред, всички твои близки да са наред. Това е супер. Така вече някои неща в създаването на бизнес, в развитието на бизнес, много често като се сблъскаш с тях за първи път, ти се струват неразрешими, но със сигурност вече някой ги е разрешил. И аз много насърчавам и вас сега, аз го правя също така, правил съм го, да се обръщаме към по-големи, по-опитни за помощ, за съвет, за обратна връзка. Ако потропаш на 10 врати, една ще се отвори. И някой сигурно го е преминал по този път, това предизвикателство. В България има все повече предприемачи и повечето искат да отворени са да помогнат, да ударят на рамо, така че много често създаваме проблемите малко по-големи, отколкото всъщност са. Бих съветвал хората да ги приемат една идея по-стоически. Стига да не е живото застрашаващо, всяко нещо може да се разреши. И това, което на мен ми помага, пак връщам се към крайната цел, която имам. Защо го правя? На мен много голям мотиватор ми е семейството. За щастие имам едни от подкрепящите родители на света. Винаги са ме окуражавали във всяко нещо, което правя. Винаги са били с мен и зад мен. Дори да речем, ето сега правим нещо по-голямо, то е ново като концепция и за мен, и за тях, и аз съм им го разказвал няколко пъти, вече съвсем наясно са с това нещо, което правим. Съвсем скоро ще обявя кой им предвид, но да речем и при платформата беше така. Баща ми не е пазарувал втора употреба,
но той ми е казал, давайте, супер е това нещо, подкрепям ви. Това, че той не си купува, не значи, че в някакъв момент няма да даде шанс. И даде, има неща, които са, да речем, чрез мен, аз съм използвал, сега са при него като по-големи якета, така че имам едни от най-подкрепящите родители и брат. Така че аз много от нещата, които правя, аз ги правя и не само за мен, ами и за тях. За да може при мен момента с giving back към семейството е много важен. Шансът да можеш да върнеш някакъв начин с внимание, с това те да се чувстват добре, когато си вече на една определена възраст и искаш да го направиш и можеш. Много е важно това и смея да кажа, че до някъде се случва, искам и все повече. Така че за мен е важно те да са окей. Те добре ли са, аз също мога да преобърна света, няма неразрешим проблем. Така че трудни моменти всеки има, стискаш зъби и продължаваш. Дишаш дълбоко, поемаш въздух, ако трябва правиш една кратка разходка, връщаш се и екзекютваш на максимум. Страхотно звучи, наистина е много важна подкрепата, особено от семейството. И продължаваме с един много интересен въпрос. Кои са най-важните 3 ценности за теб? Много хубав въпрос. За мен е много важно човек да има правилни ценности, да е морален, да е честен и да е добър. Ако може по такъв начин да ги изредя. Добротата, наистина това да си добър. Има един филм, Моралът е доброто. Препоръчвам на всеки да го изгледа. Той е документален за един велик българин, който за съжаление си отишъл, но той е бил изключително добър и е правил неща, които са за другите, за обществото, да може по-голяма група хора да са добре. За мен такива хора са и предприемачът, на който много се възхищавам, Васил Терзиев, Георги Ненов също така, Георги Малчев. Хора, които дават и Оги Василев правят неща за останалите с цел средата да стане по-добра. За мен това е много правилно към модел, който трябва да се следва. Старая се и аз. Мисля, че това са да може човек да е верен на принципите си, да не, да знае твърдо нещата, за които вярва и да не ги променя, да не е податлив на някакви условия, които може да го облагодетелстват за момента, но той да е компрометиран. Да си знаеш мястото, да си знаеш целта и да си ги следваш. Честността също така и може би транспарентност по някакъв начин. Прозрачност. Да, в бизнеса и в нещата, които правим. Както споменах преди, важно е човек да си плаща данъци, когато има доход, когато прави нещо странично, за да е по-добре за всички. Даваме добър пример, като има един термин, че няма нещо като малка корупция. Да. Подадеш ли веднъж или направиш ли веднъж нещо такова, то си е акт на такова действие, така че колкото по варианта с щракането, с светлините, когато има полиция, това също не е хубаво да се прави. Може би аз съм го правил в някакъв момент преди години. Защо? Ти искаш по някакъв начин да прецакаш системата или че там някъде стои полицай, който може да те глоби. Ако ти си изряден, караш нормално, всичко ти е окей по превозното средство и да ти дадат сигнал и не, ти ще минеш оттам, може да те спрат, окей, рутинна проверка, не трябва да те притеснява нещо. Така че това пак е един от тези някакви трикове, които използваме, можем и без тях. Да, и аз точно това смятам, че има начин да следваш твоите ценности, да останеш верен на себе си и да постигнеш мечтите си. Абсолютно. И да, много се радвам, че мислим така еднакво по този въпрос.
И дойде време за последната и според мен най-важна рубрика, а именно действай и променяй. Защото може да си говорим още толкова много време, но докато не предприемем действия, нищо няма да се промени. Аз съм го изпитала и знам колко е кофти, заради това искаме да всъщност да помогнем на нашите зрители и слушатели да постигнат мечтите си. И заради това, ако можеш да ни предложиш една техника, която ти е помогнала изключително много по твоя път, дори да е за релаксация или каквото на теб така ти носи, мисля, че ти помага във всяка една сфера от живота ти, независимо дали говорим за кариера, семейство и така нататък. Нещо, което ти е много полезно до ден днешен. Добре, като техника, това, което споменах преди с проблемите, може би да се усещаме, че нещо, което се случва в момента, след 3 седмици или след месец, дори може да не си спомням. И размера на самото предизвикателство далеч няма да е толкова голямо, колкото ни се струва сега. Да поемем повече въздух, да сме... Наистина казвам, че е важно да се запазва самообладание, когато нещо се случи, когато сайтът ти падне, когато видиш, че нещо, за което си мислил с месеци, изведнъж някакъв подобен бизнес вече го прави, наистина не са чак толкова големи проблеми. Аз нещо, което съм се убедил, че правя, подсъзнателно или не, понякога се запитвам в определена ситуация, ако се чудя как да реагирам, какво действие да предприема, се запитвам лично себе си какво би направил определен човек, на когото се възхищавам в този момент. Имам 2-3 предвид и си казвам, кой си би реагирал по този начин, какво би направил той. И ако аз му се възхищавам, обикновено ти искаш да приличаш на хората, на които се възхищаваш. За щастие имам удоволствието да общувам и да работя с някои от тях и да ги наричам приятели, но смятам, че определено някои конкретни действия са довели до това и стъпки. И точно това се запитвам. Какво би направил този човек в тази ситуация? Как би реагирал той? Защото аз се възхищавам на него, но не само заради нещата, които е постигнал, но и заради моралните му ценности, които явно имаме сходство и в тях, за да го харесвам и за да искам да му подражавам. Така че това работи много при мен като техника и ми помага да съм и по-дисциплиниран, защото дадения човек е постигнал определени неща, запазва е самообладание и е бил така, спазва е добър тон, ако се налага, и дългосрочен план продължава да бъде мой кумир. Страхотно звучи, сякаш да влезнеш в роля, за да можеш да вземеш най-доброто решение. Ето тук отново актьорското майсторство намира така място в твоя живот. И понеже предполагам, че макар един човек да сме вдъхновили с това да пробва да създаде свой бизнес, ако може да му дадеш така 3 конкретни стъпки, какво трябва да направи, за да стартира? Какво трябва да промени в себе си? Добре, за създаването на бизнес определено много е важно с какви хора го правите. Мисля, че ти преди ме попита, но аз някакси заобиколих без да искам темата за екипа. Сега ще припомня, важно е хората, с които създавате бизнес, да гледате в една посока. То е подобно на другия тип взаимоотношения с хора, които имаме. Важно да знаеш в началото в какво вярва човека, но какви принципи има. Смея да кажа, че имам удоволствието специално с сътрудничките ми, които сме към Core Team на Unboxed, Никол и Алекс. Имаме сходна ценностна система. Аз смея да кажа, че те са едни от най-добрите хора, преди всичко като човеци, които познавам, и съм казал, че те ме правят и мен по-добър. Изключително емоционално интелигентни и двете дами с емпатия, така че ние се учим един от друг и важно да се гледа в една посока с екипа. Малко по-хубав подбор в началото, може би имаше неща, които Никол по някакъв начин я предава на мен от към това, което гледаме в хората, които подбираме за екипа, защото Unboxed в началото като излиза от нейна идея съвсем в началото, то приема нейния, дали ще е бранд, дали ще е тон, чисто така като облик, и впоследствие тя предава тези си идеи на нас
и на мен ми е помогнало, защото аз съм в един момент съм бил много готов да взема, дори някой би казал прибързано решение да вземем човек веднага след интервюто, което провеждаме. Тя тогава ме посъветвала, да речем, правим някаква среща онлайн от митонаците на различни места, срещаме с човек, трети човек за определена позиция и след разговора аз съм вау, трябва ли човек. По-скоро аз съм тръгвал от това, че ни трябва спешно човек за дадено нещо. Тя ме съветва, окей, кандидата беше добър, дай сега види да всеки да преспи, на другия ден ще се чуем, да си поговорим и тогава ще вземем решение. Което е, слушам се за такива неща, гледам да се слушвам, мисля, че може и повече, така че е много важно да си говори екипа и да комуникира често, всеки да изразява мнението си и ние имаме тази практика, не се предприема дадено действие, докато всички не сме на една страница. И също не е като идея някой просто да каже, окей, правим го само за да стане, трябва наистина да го повярваш. Това ни е много нещо, което сме говорили и за мен така трябва да се случват нещата. Така че екипът е много важен, първо. Второ, бизнеса трябва да сте готови да го правите в дългосрочен план. Много дългосрочен. Това е безкрайна игра. Третата книга на Саймън Синек цитирам. Бизнесът трябва да е безкрайна игра и да можеш да го правиш дълго време без печалба, да можеш да жертваш време, средства, нерви ако трябва, но тук имам предвид нерви понякога като се ядосваме за глупости. Да. Както споменах преди, проблемите са просто предизвикателства и накрая пък добре научени уроци, ако се стигне ако нещата не се развият както очакваме. Така че да. Трето нещо, което бих споделил е може би книгите и това да се обичаме, да се обикаляме с хора, на които искаме да приличаме, макар и онлайн. Ако не можем да имаме честа да ги познаваме все още лично. Да, книгите да. Благодаря ти за това. Мислех си няколко неща. И книгите помагат определено да сме отворени за различни неща. Защото понякога, в книгите има гледам да чета бизнес литература и друга, но понякога от даден филм или определено изкуство нещо може да ни хрумне. Даваме воля на креативността си, на творчеството си, на творческия начин на мислене. Така че някога книгите ги четем, не винаги ги прилагаме, също и да се обграждаме от хора, които ни вдъхновяват. Както каза ти, не се притесняваме да ги контактваме онлайн или където и да било, защото в някакъв момент може и да станем приятели, съдружници, близки и да работим заедно и може просто да правим неща, които ни вдъхновяват. Да, страхотно. Искам да ти благодаря, че беше и продължаваш да бъдеш част от Вдъхновландия. За мен и за моя екип беше чест и очаквайте съвсем скоро следващият ни епизод. Ви благодаря, за мен беше чест и удоволствие. Желая успех и нека да ви върви с все по-интересни и по-готини гости. Благодаря. И аз благодаря.